Това в Медицинския университет Пловдив се прави още от началото на обявяване на епидемията COVID-19. И още от началото на миналата година ние имахме стажанти, които работиха не само в COVID-19 отделението към инфекциозната клиника на УМБАЛ Свети Георги Пловдив, но и такива, които работиха и в спешното отделение, в клиниката по анестезиология, интензивно лечение, в други университетски болници. Да, такава готовност реално съществува и аз се радвам, че можем да се гордеем с наши студенти, които се отзовават, действително посветени на хуманността и на тази задача, да помагат на обществото в такъв тежък момент.